първи ден беритба на новия хибрид дини на Синджента Арашан при Евгений Минчев от село Соколово, община Балчик. Въпреки сушата това лято, фермерът бере от опитният участък с Арашан много висок добив – над 3,5 тона. И още нещо – бере ги 10-12 дни преди Crimson Sweet, което е важно предимство, като добавим високата захарност и отличен търговски вид. Има защо опитният производител да е толкова доволен от Арашан и да го препоръчва на колегите си. Здравейте, казвам се Евгений Милов Минчев. Намираме се в село Соколово, община Балчик. Тази година реших да изправам новите семена на Синджента. Казват се Арашан. Заложихме някакво минимално количество. Вече видяхме какви са отзивите на Арашан. Бих казал, че се представим много добре на тази сушова година. От началото на месец юни, от 1-2 юни нямаме капка дъжд, повече от 25-6 дена. Днеска влязахме да го берем, като за първи ден. Засичаме добивите без дъжд при такава сушова година 3 тона 650 му е добива. Което това за тази сушова година е перфектно, бих казал, като земеделски производител. Ако беше паднал един дъжд между 20-30 литра, сигурно ще наближи около 5 тона на декар. Така, има и други предимства Арашан, вкусовите качества и че издържа на сушови условия. И другото му предимство, че е пред Crimson Sweet 10-12 дена го изпреварва. Това поле е засято на 30 април, както го виждате зад мене, а тази част на полето е засято пак на 30 април, но тук очакваме да берем 6-7-8 август, не по-рано от тази дата. И както и да ги смятаме, минимум 10 дена изпреварва Арашан, да не кажем и 12 дена. Много добра семка, до година ще заложа още повече. Надявам се около 100-150 декара да заложа. Отзиви, преди малко изпратих 2-3 снимки на мои дългогодишни клиенти, харесаха я много. И утре вече ще стартира по нашите пазари, бих казал. Качество на дината се отличава с тънка кора, голяма захарност, над 15% захарност. Вътре е кръв червена, което от Crimson пак се отличава. Добра дина, много добра дина. Препоръчвам на моите колеги също да се яд Арашан, да го изпитват и те. Според мен ще останат много доволни.